Здравейте! Добре дошли в 11-ти епизод на Let's Play в GOcraft сервера. Аз съм Апълза, както всички знаете сигурно. И днес ще оправим мазет най-накрая. А преди това ще идем да свалим дървото, което правихме в по-предишния епизод. Понеже гледах други хора как го правят и разбрах защо не работи и защо има толкова лаг. Заради смените ламписи. Защото часовникът, разсъгващовникът, да, можеше да направи по-добре, разбира се. Но самите лампи, тях я и долага. Затова в сервер не е добре, иначе на самостоятелно може да се прави. А сега е време да свалим с всичко това. До някакви лампи ще сложа редствено точно, колкото да светят, не? Да, редствено точно при най-доброто решение. А така ще минало се късичко. Лампите нека си останат. А това дърво може да го свалим някакви януари месеци. Иначе не. Така сега ще вземем поне... фък. Ще чупих и лампа, нали? Да, разбира се. Ай, като ще имам много камък в инвентара, това знаете за какво е, сигурно. За мазето. Ще правим скрит крафтинг тейбл в него. Така, помежду другото да ви кажа. Чекуваме, така ми показвам. Това всъщност всичко може да свалим, без лампите. Пак ще чупих лампа. Какво ще светят тия лампи повече? Немай да мигнат, не ме си помислят да мигнат. Тук всичко да съм махнал вече, да. Така, така си сложим дарколка да... така, се табула да дърпотвам. Сега доста лесно ще си върнем. Много време ще разберем, ако сме изгубили, но какво се прави. Това ще го оставя, ако става да съм прочи. Да. Е, така ще направим просто да си светят, без да съм на някакъв таймер. Там, потом също на светка. Един нещо... В момента гледате идиот прави редстоун, ако не знаете какво гледате. Е така. Се съберам малко тия неща, ама то така ме стълби. Които не искам да бутам. Това не е проблем да го бутна. Все още имаме доста лаг. Мисля, че ще падна. Защото някакъв път не зависи от мене. Так си така. Гледайте, какво става сега. Лош ми става, като го правя това направо.
там не. Извинявате, че си малко мълчалив, но просто не няма какво да казвам вече. Пък прекалено много смежих тук. Е, така е по... Верно, че не, не мигате, ама... Да, играхме самостоятелно, но имаше карта, ама това все пак сервер. Сервърите лаги, тая работа. Тогава не имало лампа. Е така. И това само ще махна. Да, защото много лампа светят вече. И тук какво направихте ми свети лампа? Имаше да съм отърваш със сигурност. Ох, тук се пада опаднах нищо. Не е изложително пада дърво еди. Е така стига. Хайде, че загубихме вече време от епизода ценно. Да се махваме от тази лагища територия. Това значи, ах, какво е бяло просто. Очите ми се мъгляват. Какво се наде? Един камък имаме така. И малко се разтварих това чест. Нали, пет кръвни клейбова бати. Това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Това не ми трябва, това не ми трябва. Това не ми трябва. Тие го малко мога ги набутам некъде. Нещо тук е друго. До сега не. Не знам дали може би ще го направя това да е като секретно списано. А да, ето. Ето какво ми трябва. Имам това нералдо, между другото. Де е това с плюс. Дарк Олк имаме най-много, така че не е шипозвано. Слайм боговете ми трябват. Как ги няма. Тие често ви ги няма. Кажете ми, че са няма слайм боговете. Ако му че имах. Фук. Къде е смисъл ролата? Яха ми спам да скупа. Боже, вече аз съм го записал този епизод в момента, в който го записам, да? Но целият клас поудява Фейсбук. Защото аз записвам в неделя, вие слушалите вторник или среда. Проводях само и пише, някаква група бяха направили с почти целия клас за нея, за какво ще хумане на класната за Коледа. О, бате, все съм събрал. И това много ме забави. Защото аз къде спим на телефона, само всъщност как вибрира, защото хем пишат в групата, хем пишат в групата и става страшно просто. Али защо започнахме да вадим толкова? Сигурно, че не успеем да направим този епизод. Летя ли? А, не. Да видим тук има ли нещо. Може да бъдете тук. Фък! Добре, проектът, който планирах, ще бъде невъзможен. Явно. Ето пак, не знам вие чухте ли го. Няма да отговарям вече. Има ли още камък? Ще не го взех, бе. Ами, явно в този епизод не мога да направим това, което исках. А, имам доста кадърън, бе.
поддам. Нямам 40 стаката, какво ще да. Как си да е крафтинг тейбъл някъде? Мен. Чакайте и сложим някъде крафтинг тейбъл. Е така. Мисля, че знаете какво ще се получим това. А какво се крафташе така? Нищо. А така? О-о-о. Шест, пак нещо. Yeah. Оф, аз съм много смъртен човек. А сега е, дайте си хичим догоре. Да, това в принцип е работа за камера. Но сега да кой да няма да имам много голям шанс да записвам. Така че... Да спея така на ден по епизод да запиша и вие като виждате бързна бързна. Защото... Коледа да ще си бързна вкъщи, да, но... Много да имаме. Така ли? Оле! Че ми трябва много. Трябва да си направя някъде фермичка. Ето така. Да така може да се слезна. Ето така. Колко 25 съм сега? Държи върху. Да, да, да. Не знам къде още ще се сложи. Ето къде има. Да не и пръщат само. А, пода, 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 ще го направим такъв стомбик сил. Какъв може да че пода? Стомбик с тавана, тавана, той е да отивне. А, в пода, дайте го направим дърво. Нямам въобще. Държи го направим плочи. Аз имам даже плочи да остана нещо. Плочки. Само гледай, почки да... Да. Сега това всичко до трябва да го си копам. Абе, гледайте, аз ще го скопам и ще резум, за да свършим нещо малко повече в този епизод. Добре, да го скопах. Сега дайте да налим почки. А това, защо така съм го стоя всичко? Топечката, значи тук е диспенсер. Ето тук ще е тук. Да мога да скачвам там. То на там ще има стая според мен. Да, там ще скажа стая. С не знам си. Преди имах много... Да, тук ще са ми печките. Не, отсам ще са печките. Защото започваме да лагим едно. Много мръзда да слагам плочи. Събавям така за плочи. За плот. А не за плочи. Да, че сме готови. Аз да веда. Мисля, че се хванахте какво ще правим. Не нужда да гледате как се дадат плочи. Ще ги нареда. Сигурно в този случай правим печката, тя се разлучи от сам. А за което ще не трябва злато, аз като виждах всеки тъп какви навах, това беше глупо нещо от мен. Нещо ще се справим. Ще нареда пода и ще продължа. И секунди по-късно, не знам защо да спрях записвам, но ще почнах много по-бързо града. Ако го правих пода, сложих малко време на осветление. А сега мисля, че знам къде има малко злато и ще отида го взема. Ама ще остава малко по такива неща тук, защото не ми се губят. А, къде имаш това значи? Тук няма ми трябва много. 2-3. Примерно. Айде, че ми трябва предълно. А, реших да... Че няма да изгледа да си го покажа къде ти имам. Поправя.
Пак съм в пещерата. Та пещера ми е любима, просто това е... Няма за ми петник ще влезам. Ще направим печката в този епизод. Аха, да. До тук е добре. До тук сега. А да, тук я умряхме в предишния епизод. От камера снова. Сега Feather Falling го мога да се метна. Верно да е Feather Falling едно само, но... Не е като без. А па, мога да се спомня и на къде трябваше да се ходи. Направо ще съм крал. Със сигурност не е натам. Натам. Абе, защо пак започва да... Спада ми в фреймрейта. Как го е? Защо време на Feather Falling? Да. О, айде. А, може би си ще да искам. Какво ми е злато? Четири горе долу ще ми трябва. Винаги си смисли за какво ми е. Ще ми трябва за това дня вълки. Аз да бъдам дневна полза. А, ще ми трябва за активиране на рази. Там, които бяха. Ого, паднах. А това бях видял къде трябва да е. То лапис няма гостта, така да съм тук самотен в тази пещера с сигурищите само. И без това ще ни трябва много ерон хейпи. Е. Тепа лава. Фух. Еде бе, защо паднах тук? Ох, ще ви разумна като го намеря. Само ли загубих времето с това търсене на злато, аз си го намерих търсене. Но на вас ви загубих времето. Странно, защо така се изчезна? Това, защото този ми сам кълър се отличава. Да. Ясно. Това кълър се отличава също. Пет злато не знам дали ще ми стигнат, малко рел си ги бих, защото беше. А всъщност само на тодолу на кръв съм честен. А сега бях и достатъчно умен, не знам как да ги крафна тия работи, как да ги трябва. Защо съм краля на всичко. А па я рана, ако знаех как има. Някъде прибрах айрона, бе. Ето ги тия четина. Не знам къде ми е айрон. Някъде на мърках, къде малко, бе. Долу? Так, долу. Ето. И съм чак толкова тъп, бе, стих се къде е. Ай, по-бързо се смеят в злото. Дали лавата по-бързо го прави? Не. Да ще правим така с фони качките. Хайде. Тръгваме. Тук това ми е в фермата за лиянки. Че ми трябва. Дадете ми двоедно. Как ставаш са? Че пръчка... Яйрон прави така. Ако направя така, не. Така, не. Опа, седих се как става. Не може да стигне златото. О, фука. Какво ще правим си едно? Не, ще го направим го просто иначе. Значи сме загубили вече доста дума. Това къде казва, че ще правя. Ето беше. Скъпи на някакво дупко. Бе, това кирка мога да е ефективно с една, ама съм се доволен от нея, бе. Нямам никакви оплаквания. Бям бързичка си. Така, да ти взема къбърство, това е честно нещо.
там си работи това с купашките. Не, не, а в... 4 ще бъдам. Да, 4. А в първото мутра, често му. Да, съм глупов. Им си доста. Колко хопар ще им трябва? 4 печки, 3 на печка, о, не, че сега често. Чакай са, 4 по 3, 12. Какво гярно не ми стигна. Е, не мога го правя, ще го правя за две. Няма то се видео. Там ще ми е честа за готовите. Ще поместа, разбира се, след това да. И не. Ми хареса така. Това дизайн е много лесен. Не е най-ефективен, аз ще го правя по-ефективен, ама не ли къде стане тази работа. Понеже не ми се ходи на мен разврат, прием, че не е проблем. Аре, бе. Значи тук печката слагаме. А, отборки ще направим там, където е чисто. Чакай да се замисли малко. Да мислим с главата, не само с краката. Ай, много ми се чудни. Ако сложи хопар така. Мисля, че нещо бъде. И чест там. Там. Хопар ще взима ли да? Така си мислех, че мога исках да пръвам. Добре, значи ще го направим по царския начин. Е, това всичкото място, което ми трябва. А може... Да, може ми трябва повече хопър. Чакайте, че. Да, така трябва. Там ще ми е често с... Това, което ще горим е... С кофето слабата, да. Това ми ще е често за това. Това го звърхме. Това ще слагаме да печеме. А се е тук отзад. А не е проблем, а е като колко харчим. Удоволствието. Имаше една поговорка, която ми е каза. Кефти на мен. Там 20 часа. Не е в правилната посока. Още колко ми трябва? 1, 2, 3. О, аз тим ще ги взема отгоре, нема си правил. Може и няколко минути са ми на 20 няколко вече. Значи няма имаме време за следващото направи, но поне долу ще сме направили нещо. Печка. Тук сега ще ставам само кожа, само на сега. Така кожа съм ще го ставя чест. Ще трябва да се връщам още веднъж. А не искам да скипна как да правя, ще ви направя окей. Ръчно. Разбира се, по-късно ще има повече кофе и лава. Доста. Оф.
Така, понаправо. Ще направя само в едната ще има, нали? Да. Нещо, ще взема. В този джек, в този хопър всичко. Е така да си печеля, като аз ходя за още един хопър. Но преди въобще не знам как работи това парител, какво направих, влагаме ли нещо и се изхвилих от стълбите. Ето, не трябва ги да предполявам много време, ще отпочва влагаме. Са вече. Ще направя долу дива. Единия. Преди да отсечка фанак, затова стана така. Да е по-прекичка са. Чакайте и толкова върсва на свежим темпе. Да, наистина започва да ми лагва, признавам си го. Предлагам си, че нямам най-силния компютър на света. Но това не е важно да имаш най-силния компютър. Важното е да можеш да го използваш хора. За това хопър ще е така. Други хопър в хопър. Следващата ни работа ще е малко време неща, но малко ще го разкърсим тук. Искам с ония камък, когато ни. Кой знае ли? Не знам, като това ще е тук. В Честера. Аз съм го дали сте хубавите неща там. Къде ли има крафтинг тейбъл? Така, това ще го направим на плочи. Хайде са, хоп. Оп, и почти стак от тока. Ще трябва да почва за мен често, нали? Ще може се това да не. Мога да още да ми. Вече сме ми почета, обаче не може, аз малко изгубих. Разбира се, свършихме и ние. Това път да ви кажа на ценния материал в играта. Камъка, бати. Ако ни остава този епизод, близо сме до края. Това не има много благода, аз направихме тук един пот и една печка, но все пак и това не е много. Според мен не. Сега за вас може да е. Мисля да направим още едно нещо. Първото ще е да се помня за стол бликста. Офи отзад. Грозни не. Да разъм, като го виждам така. Така че. Друго нещо. Без това камък обаче. Хубава печка се получи. Сега имах намерение да направя още едно нещо. Значи този епизод малко прогрес, но важен прогрес. Мисля, че да, 300-та минута стигнахме вече. Добре, е. Стъква. Ще не знам кръг е път до... Ще видя, ако тушите, опа, не FFPP.
Няма нещо интересно. Лично ми е честа, ще мога да го отваря. Да. А това мога ли да го скарам напред с едно? Мога да, що да не мога. Адрес ми е онлайн път. Ами, да, ще го влъшим този епизод. Не се отказвам, а нещо няма. Чао, едно по-често по. Това не го разбрах, ще беше така. Хайде, че ми трябва да речи. А също запомнитваш? Обязвам хопър. Два хопъра. Да ти не стоим често с едно напред. А, не? Как ще? Да, да, да. Няма какво му да казвам, не. А, между време, не се сетих какво ще ми трябва. За кой ще ми трябва ковърстон. Да, ковърстон. Сега. Мисля, че пръчка и ярал се потребаха всичко. Сега ще видим, поне това знам ли как се крафтва. Пръчка не трябваше. Да. А, как беше ли? А, да бе, не е кола стол. Я, ще хоп. А тази същи точно трябва трябните части ме доста, така че. А да той ярвам не ти ма долу, а на 12 ярвам, ще ми стигне. Ето ти два хопара. Не знам тях ли ви, но раните ще ми бъгнат системата сега. А не, аз мога да ги горя, ама все пак. Ето още време за губено по този начин. При всяко копане за някак си тъп чест. Е, кога съм попретен, е. И чест някак попретен. И тук кога съм не трябва. Мале тук трябва да се пасва от Бога. Като добре вълна. Съгласен. Е, една минута ни отнема какво толкова. А печката пъде на целия епизод, така че. Но и търви някакво. Да. Чест. Е така. А това плътно стъкло ли да ви да стъклен панел? Плътно стъкло е ти. Доволен съм от тази печка. Тук какво може да има? Нищо. На следващия епизод това ще правим сториджа, знам. И това ще е бъде. А я видим в жилото. Просто аз покошките. Да ги пусваме тук. Фак. Де беше? А тук? Мали. Шубек, кошки.
Обещаем да ви трепнем. Едете и смреха на продавките. Само убийство с яйца. Чакайте за края на епизод, трябва да сме, разбира се, и тук. Да не бъде направен скриншот, заедно с нас мъчи. А така. И това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви харесало. Топа за. Това беше... Виждаме...